Иновативната платформа на Bayer Crop Science AgroArena 2015 запозна земеделските производители от района на Южна България с последните постижения в растителната защита. Ралица Янакиева, менеджер на Bayer Crop Science България, заедно с екипът приветства гостите с добре дошли и изрази задоволството си от това, че Bayer може да предложи различни технологии, които гарантират максимални добиви. На опитни парцелки бяха заложени комбинации от продукти за растителна защита, чиято цел е да покаже ефикасността на продуктите и многообразието от решения, които предлага компанията за справяне с основните болести и плевели при различните земеделски култури. При рапичните хибриди беше представена пълната технология за растителна защита, започвайки още от есента. На опитен парцел е приложен фунгицидът Tilmor в доза 70 мл на декар. Пролетното приложение включва и инсектицида Proteus, за да се контролира първата вълна на рапичния цветояд. По времето на цъфтежа е внесен фунгицидът Prozaro за контрол на склеротинията и заедно с това отново Протеус за контрол на последната вълна от цветояд и скритохоботник. Освен на растителна защита, тук бяха представени и хибридите Рапица на Bayer. Бяха демонстрирани 6 хибрида от портфолиото й, а именно Джъмпер, Пънчер, Багира, Брентано, Белана и Елмер. Характерното за селекцията е пластичността и към променящите се климатични условия. При пшеницата бяха демонстрирани различни варианти на растителна защита. Беше показан ефекта от хербицидната комбинация Буктрил Универсал и Пасифика и Буктрил Универсал и Секатор. Като фунгициди са използвани Солигор и новото поколение Стробиорини и SDHI, каквито са Сферамакс и Зентара. Видя се и допълнителният физиологичен ефект от правилното им третиране, изразен в по-зелена и по-добре изхранена пшеница. При царевицата бяха демонстрирани двете основни технологии за справяне с плевелите – почвено и вегетационно. Фермерите можеха да видят перфектно контролирано поле, третирано 20 дни след сеитбата с ранно вегетационния почвен хербицид – Аденго. Поради пластичността си той може да се прилага в различни дози до трети лист на царевицата. Земеделските производители видяха действието на безспорните лидери – Merlin Flex, Equip и Laudis и иновацията Monsoon Active. На контролните парцелки имаше от всички икономически важни плевели, но продуктите на Bayer се бяха справили успешно. Партньор от 8 години на Bayer е Иван Вълчев, който обработва 10 000 декара земя в село Сърнево и околните села. Ето как той е решил проблема с плевелите и болестите в културите, които отглежда. На Bayer ползвам секатор като основен противошироколистен хербицид в зърножитните култури. Също така от фунгицидите им ползвам фалкон, също така и прозаро, което има особено добър ефект върху мрежести петна в ичмик. Също така съм ползвал и от новите продукти Зантара. Определено съм доволен от ефекта, без значение кой е продукта, дали хербицид или фунгицид, винаги си върши дадената работа и това, за което е предназначен. Фунгицидите на Bayer имат перфектен контрол върху болести, особено върху септорията, която последните години, така особено миналата година, беше много голям проблем. Иван Вълчев твърди, че благодарение на продуктите на Bayer, добивите му са се повишили между 15 и 20%. След посещение на полето, Ралица Янакиева пожела успех на всички присъстващи и плодородна жътва. Събитието завърши в приятна обстановка с разхладителни напитки, добри мезета и изискани питиета. За доброто настроение на присъстващите допринесоха народните ритми на атрактивен фолклорен състав. Специален гост на мероприятието беше популярният от близкото минало футболист Пламен Николов, който развесели гостите, предлагайки на всеки гол във вратата му топка с автограф. Thank you.